едно видео с моят приятел Крис БГ на Майнкрафт. Тази игра, която не ни писахте дали искате да играете, но на нас не се доигра. Искам да ви кажа, абонете се за моят канал, абонете се за каналът на Крис БГ. Сложете ни по един лайк и да започваме. И днес да ви кажа, Крис БГ има рожден ден. Да. Има рожден ден, става на 14 години. Така че, заради рождения ден оставете ни на двамата по един лайк и се абонирайте за двата канала. Точка, хора. Добре, и да започваме. Да ви кажа, с нова прическа съм. Стриган съм. Но съм си с шапката на Португалия. Шапка на Португалия. Да. Така. Къде си ти? Че аз тук обирам в къщите. Добре, значи. Къде си? Ето ме. Чакай. Стой, ако има чест, не го отваряй, чули? Не, аз те търся. Ела, сега да ти дам неща. Ма ти къде си? Еладе, тук съм. Това ли си? Да, съм тук. То женски ли си ти? Да, Алекс. Не съм се занимавал да си го сменям чест. То и аз. Прати. Често, я да видя какво има. Ето ти, Ники. Дай. Добре. Само панталони. Само гащи и... и каска ми даде. Добре, само прекосна. Какво нямаш, бро? Чай са, ето ти това. Добре. Ето ти... само ми трябва такова. Братва, добре. Виж са... Чай са, да видим на къде да ходим. Чай са, тук има чест. Ето тук вземи нагръдник. И има и 64 такива. Ето ти компас. Чакай. Ето ти ендър перли. Добре, чакам да си сложа това. И... готово. Така, това ето. Какво да правим? Нека да ходим. Чакай сега, ние имаме ли камък нещо? Да, имам аз имам. Добре, чакай сега, трябва да се наведа. Беше. Ще не мога да слиза надолу. Скочи един път. Защото ти пречи, не разбираш да паднеш, ти пречи. Чакам малко да тръгнеш по-напред. Да мога да тръгна и аз лекичко. Да, сега тук да взимам неща, ако има. Добре, вече има да се таковаме. Чакай, аз направо ще съм си готов с брадвата, защото с нея ще ми е по-удобно. Падна ли, бе? You died. Чакай да се отдръпна от тук, да не падна и аз по същия начин. Къде си? Ето тук така. Ето ти. Пред мостчето, дето. Ето ти. Не. Се спомня? Къде си ти, бе? Как успя да паднеш, бе? Буквално не знам. Добре, тук виждам някой. Тук ще е много добър лук. Ето трябва да мерим лук. Амук тостер. Амук тостер. Какво има хора? Амук тостер. Ей, тук виж, имаш ли кирка? Чакай, ти къде си? Айран кирка имаш ли? Имаш, ела виж. Къде си? Ама не, то, виж, дай назад. Дай назад, аз те виждам, ти не ме видиш. Дай просто назад. Чай се, не, стой. Стой, виждаш ли това хращче? Кой е това? Не. Да, точно бе. Виждаш ли под него има диамант? Под него има диамант? Назад. Абе ти, ей тук бе. И? Щупи диаманта. Готово. Вземи диамант сега. Виж какво ти спална. Интересно та. Точно така. Браво. И аз щупи гол да видим какво ще стане. Гол? Я видим това. Голд. Стои айран. Ей ти пуска ти айран нещо. Кой? Голд? Желязо? Злато? Добре. Кой ми такова? Се стърли. И виж какъв меч. Бията. Не! Какво става, хора? Не! Взимай си... Добре. Не, хора, просто се обърках малко сега. Ти къде си сега в момента? Ние сме златния тим. Чай са, New Game. Чай са, ако стана. Нещо...
Ей тук. Да, сега нова игра. Сега изчакваме. 12 секунди ще чакам. Защо така ми е на мене? Аха, направи се. Не пай нищо, Хикс. Добре. Как ще скочи салто? Да. Що скочи, бе? Спокойно. Tas пък. Хикай, скочи. Дава, аз го ще. И сме един друг. Чай сега малко се. Ще отръме така тук. Да не пречи. Ти къде? Къде си, бе? Аха, ето. Да видим кой има тук. Нищо. Чай, аз ще взема всички неща и ще дам, разбираш. Ти стой и гледай дали другите идват просто. Аз се качих. Аха, идвам. Идва ли някакъв? Не, никой не идва. Толкова дойде, аз ще го гътна. Браво. Пак имам такава кирка. Пайжина. Добре. Ела, чупи, нали знаеш, диаманти чупи, айран. Ти имаш ли кирка? Блокчета ми даде. Диамант. Ага. Кой ми даде? Ето, души, не. Снежни топки. Браво. Нужни са ни, чест да ти кажа. Пак? Опа, това какво е? Ужас. Какво направи? Умря? Не, ти пък. Спокой се. Какво да? Ето още един. Не, това е емералд. Дали ще ми даде нещо по-хубаво всичко? Енчантът. Бре, търси емералд. Чай се. Чакай малко да се опакова. Да се облека. Ти имаш ли неща да се опакуваш? Имам само каска и друго не знам. Друго нямам. Друго нямам. Защо съм кликнал? Да стоим тук, докато не щупим всички почти неща. Опа, златна ябълка, браво. И аз имам златна ябълка. TNT-то ни е важно, само не трябва. Добре. Ти как имаш толкова много работи, бе? Те щупа тук неща. Чуди. Не знам какво взех даже. Не знам кози. Чакай, махам малко ташак. Обаче аз трябва да фърлям неща, брат. Аз трябва да фърлям. Опа! Малко прическата ми е от шапката. Ма видят малко в целия ми блясък. Добре, Ники, имаш ли диамантен меч? Диамантен меч не. Ела тук. Виж ли тази дупка? Ето я. Да, вече има. Трябва да фърля аз неща, че не ми трябват, разбираш. То вече ми... Аз имам снежни топки, ако искаш да си ги дам. Не. Ако ти трябват. Имаш ли желязно такова? Какво? На гръдник. Не. Бра. Се надявам, че ми пусне. Тя пък ми даде диамантен. Дай ми нещо, я да се облека. Чупи тук нещата, виждаш ли? Виж, тук има емералд. Тук има малко. 2 емералда. TNT. Тук има... Чакай, ела да си дам енчантнат меч. Отзад. Ето ма. Виждаш ли там? Тук, аха. Виждаш ли? Не. Ники, къде си? Искам само да проверя за нещо. Добре, после ела тук. Има енчантнат меч. Кой че си? Опа. Айде да се раздвижи малко, бе. Ама то тук, ако не се облечем хубавото ни, после като отидем там, те ще ни... Къде си? Се убият. Чакай малко, бе. Там, видя ли? Взели той меч? Ето го. Ела тук. За тебе. Обърни. Защо не? Обърни. Ела тук. Чакай, его. Ето та. За тебе съм. Намерих нещо. Добре. Ай, обличай се. Добре. TNT. TNT, вземи го ти, ако искаш. Да, той изчезна меча, брат. Докато се наканиш. Така. Само такова нямам. Какво? Наградник? Честовете се рефрешнаха, бе. Ти знаеш ли тази работа? Там се бият. Къде си видях. ти пак, Ама да потеглим малко да ги бием. Аз мисля, че сме добре. Пускам диамантения меч и ги почвам.
Почвай път, ма само да те намеря. Ти къде ти идва, брат? Отзад. Прето. Аз съм отпред, ти къде си? Ето те! Аха. Добре. Къде да ли идва някой Айде зад да мен? почвам. Как тръгнах да минавам по бърз начин тръгнах. Ти пък минива, няма да... Аз няма да падна, само ще паднеш сам. Сам ще падна. Няма да падна, ама само ще падна. Добре, манигото и блокче са там. Маниго това блокче? Чакай малко. Ага. Ето, тя села да ти дам енчантнат меч. Тука съм. Ето ти го. Тук. Взе го. Я. Тя да се го тура. Вижте, те са взели тук диамантите и виж чест тук. Къде си? What the fuck? Пътечка? Стой, ела. Къде? Те идват към нас. Идват ли? Идват ги двама тук. Брат, ти лут ли си, бе? Къде съм лута? Ей, тук. Виж. Сега бих си TNT-тата. Имам още много TNT-та, брат. Успя да седа двама. Един от тях. Той ще да ме убие. Не са добре там. Деца TNT-та към нас. Майко ми. Те ще ни убият то. Съм с такис. Чакай, TNT. Виж. Няма TNT. Щеш да гътнеш. Бягай се. Бягай. Чакай се, чупи тук. Чакай се. Чупи за още TNT. Бягай. Какво направи? Хора, това видяхте ли го? Идва. Идват ли? Не, падам! Няма да паднеш. Умрях. Какво направи, бе? Нищо. Сега трябва да гледам сам. Играе ли, бе? Не. Не, виждай. Не, ти спектейтваш. Фак. И ти умря. New game. Нещо не ни вари, хора. Трябва да тура шапката. Не. Нали? Чакай. Шапката няма. Без нея няма вари. Без шапката няма как да тръгне. Мале, видяхте ли как точно TNT-то се взриви и аз паднах точно на ръбчето, едва да падне и точно пък при диаманта. Да. Вече знам какво да правим, нали? Ето тук вече виждам диаманти. Емералди. Да. Чай само. Вече се по ориенти. Лък! Лък ли? Да. Браво. Взимай. Лъковете са много важни. Много купчета. 64 купчета. Искаш да ти ги дам? Да. Не. Добре, аз почти се one. Опа. Ако ти трябва нещо, кажи. Това ми трябваше. Какво си имам? TNT. TNT ли? Да. Дай ми го. Ма то е само едно. Задръж го. Това бяха повече. Чупи, Руди. Ако искаш, ще ти дам лъка и това ще ти дам. Чакай. Ще ти дам някои работи. Това тук е. Чакай малко. Ще ти дам някои работи. Чакай, аз да взема малко кирката. Бум. Ако ще даде от тук. Дай да обиколим за още такива. Чай с златото за TNT ни трябва, разбираш ли. Ето и снежни топки, и златото също е полезно. Ето TNT и щит. То не щит, е броня. Бягай! Ники, бягай. TNT. Добре, че не беше при мене просто. TNT, да. Пайджина, която е яко. TNT. Опа, диаманти. Ко намерихме? Бягай от него. Ще гръмне. Ще гръмне, разбираш. Не.
Няма да умре. Не. Как да умре? Ти се взел. Какво взел тук, брат? Нищо. Аз се отдърпам веднага. Го имам някаква книгичка. Я да видим. Spell of Life. Събрал? Какво съм събрал? Значи ви са. Даваш ми онези две TNT-та, чай сега ще кажа. Boombox и Poison Flush. Дай ми тези. Значи, знаеш как? TNT-тата, чакай, не мога да ги събера в едно. Не. Те са различни, разбираш. Чай са. Значи, това ще ти дам. И това ще ти дам. И купчетата ще ти дам. Айде. Нещо друго трябва ли ти? Чакай, аз не съм се опаковал. Чакай, аз не съм се слагал. И аз се чуда и към... Значи пажината също е много важна. Бягай, Ники. Дай часа. Дари ли ти нещо? Не, чай са. Его ти това. Его ти тенито. Кнопак бумбокс, окей. Бумбокс и кнопак бумбокс, окей. Това е много добре. Добре. Тук имам... Това е огнен заряд. И огнен заряд имам. Два лъка имам. Дай ми един. Да, това ще стане веднагически. Не се правите, Ники. Идват зад тебе. Дай ми чубързо. Така. Къде идва той? Айде да дойдат. Ето ги. Айде да има татъка малко. Да се пускаме и ни. Стой. Те се тръгват. Дай отзад да проверим. Какво са? Не. Само взривили си, бе. Не. Не, у нея фърлят. Бягай. Ма то е тук, бе. Къде, бе? Къде, бе? Ще мога целя, бе? Умрях. Аз съм жив. Не, хора, дай пробваме нещо друго, ако не. Това е просто, ама трябва да свикнем. Трябва да се свикнем. Извиняваме се, хора, че е такова началото, но какво се направи? Така е. Кой е началото? И кой ще прави? Можеш ли ще? Да. Хочеш ли ще прави? Добре. Ти се Диана, що скачаш, бе? Как Диана, как скача само? Диаманти и емералди. Добре. О, baby, it's triple. Един лък имам вече. Здобих с един лък. Добре. Така. Продължавай. 2 лъка. Още един лък. Чакай. Намерих. Добре, ако намеря само... Виж, имаш някакъв диамантен меч, май в тебе. Бягай, Ники, бягай! Какво да бягам? Значи понякога Червен! Има тук при мен! Няма да ти даме! Какво има, бе? Това си бил ти, майко! Майко, ама той ти си в червен. Няма да си дам, вика. Не, бе, къде паднахме? Лък. Не, бе, къде паднахме? Чакай, имам чувство. Вика червен, няма да ти дам, бе. Ама мисля, че си лоши, взех да те атакуваме. Взе го. Ама той без това си имам зенчантна. Чай се. Така само малко да се опакувам. Малко. Само да... Стрели! Вземи тук те камъка в една чест. За какво мика? Как за котила, брат? Колко ти е дита, брат. Бягай! Удари ме тебе. Не, мен не ме удари. Значи при който се е спалнал, той го ударва. Нова дума на български език. Ударва. Що ни отваряш честито, Защото по-яко е да събирам отдолу от земята, разбираш. По-яко ти ама отваря честовете, брат. Не ми се карай патенци. Не ми се карай. Два... Maybe next time. 2 каски имам. Каски, Бумбокс. Така. Появявам се от тази земя. Всека видя те червено и направо чак идваме да почнат да атакуваме. Хиляди идеи да започваш да атакуваш, моля те, че ставаш страшен. Съм гласа в позиция. Тръгвай, спрей. Дай малко.
Да, малко. Абе, колко още да се Чакай! брат, добре си ми. Чакай, дай малко. Такой си тук. Ай, добре си. Камъка Абе, ти трябва. дала. Ето, аз имам. Що не Дай казваш? ми! Ами, ето ти. Ето. Ма тук не е камък. Абе, ади бе. Чакай. Викай ми, тук не е камък. Чакай. Ихи, успокой се, младежо. Абе, Съм fast. I'll go fast. как толкова бързо го направил? О, казах ли ти, че съм fast? Fast. Добре. Добре, Стой, вече сме се... стой. Успял, Ма, але, аз не съм се опаковал. Мале, Аз не съм се леле, опаковал. мале, Аз съм леле. се опаковал. Леле, С даже с мале, диамантен меч в ръка. ох, леле, мале, леле, Къде ще ма. скочиш, ой? Леле, ма. Виждаш ли това? Ще направи един лъвски скок. Няма да успееш. Без да искам му фърлих явно. Виж сега какъв лъвски скок правя. Ще скочи ли? Ще спиш да скочи ли? Няма да успееш. О! Брат! Как го е? Леко, ти построй. Иди да скачаш. Чакай да ти построим Ама ще се малко. опитам аз да скоча. Стой. Ето виж, построявам ти тук. Един, два. Аре, да ти по-лесно. Скочи. Как да скоча, бе? Скочи един път сега. Не! Не! Казах ти не. Ми каза не. Що? Каза не. Що ми го дуна построи, брат? А те направи. Сега трябва да гледам, брат. Заради твоите работи, брат. Що не го построи, брат? Тръгна направи ми 2 купчета има на канас. Паднах. Окей, това ще бъде за последна игра. Тая ще ни е последна игра. Тази последна игра ли, бе? Да, или пък искаш... Ай, този път да се спускам вече в битка, няма да само да стоим и да обикаляме. Ама ни трябват неща, разбираш? Трябват. Колко ще ни трябват? Дай малко една битка, брат, ни само стоим на едно поле и се чудим какво да правим. Добре. Трябва да се включим малко и ни в играта, брат. Кой играем? Имам чувство, че играем с едно оцеляване. Се чудим какво да направим. Да потърсим. Толкова вкусно. Как я дева? Добре. Само панталони. Добре. Топки. Много яко. Снежни топки. Ташати ли го? Гезът. Камък. Намери. Не, аз ти вярвам. Не, аз ти вярвам. Правиш. Панталони, бе, брат. Абе, ти къде си? Нямаме... Кой има? Това, което не трябва да го има, поне. Пак. Поне малко от малко ще взема да се опакувам. Опаковали ли се? Готово. Опакован. Готов. Опаковали ли се? И ти си опакован. Стрели. Стрела, да. Значи всичко... Тъната. И аз имам тъната. Имам Куба. Кубик Джуниор. Пак ти. Че нещо друго. Той са малко. Къде са набря? 64. Аре, идвай. Чакай малко, Малко да... Да, ти пък... Не дей да чупиш отдолу нищо почти. Що? Защото, виждаш ли тази дупка тук? Къде си? Не успявам да оцелям. Какъв си? То не че му оцелям. Имаш някакъв като... Да. Добре, къде си? Тръгна ли, бе? Не. Не, кажи само тръгнах. Не, бе. Тук има някакъв път, аз тръгнах. Да, ето ти тебе. Този път си зелен. Не си като миналия път червен да те бъркам. С път знам вече. Нали? Този път. Златни Огнен потуши. респект. И лък имам. Чакай малко, аз съм глупав.
Със бутуши и лук имам вече. Добре. Искаш ли огнен респект, който да ги подпава при атака? Искаш ли да вземем да ги Искаш ли? един-два пъти? Стой сега. Ето ти такова. Ето ти меч, ето ти го взе. Дай го целим, бе. Убих го, yes! Не. Убих го, yes! Чакай, какво е това? Къде падна тая ендерперла, бе, брат? Николай? Николай? Зад нас ли има някой? Не, пред нас. Тота Бонар не знае за какво се използва това TNT-то. Бомбокс. Какво направил? Не, фак. Не взривиш. Че не взривиш. Айде да бягаме на някъде. Че се обърка, ще я тръгна да минавам през дървото. Как ще минеш през дървото? Ще я се фърля. Чакай, дай да ти дам някакви бутушки тук, като и не. Някакви бутушки? Аз имам бутушки на крака. Чай се, ети ти неща. Добре, хубаво нещо. Идва, бягай. Чакай. Къде? Що ни кажа, бе? Че идва, бе? Това е респект, разбира се. Бой неговата мама. Бой, бе? Бой неговата мама. Аре, че ще умра. Ойде, Yellow Team. Ние буквално убихме един отбор. Бягай! Че нямам нищо за ядене, мамо. Аз по-много би имам. Какво правиш ти, брат? Ще ги отзряваш. Гледай го. Огън пускав. Кой са? Кажи, угасил го. Угасил го. Вода пуснах. Пуснах една вода. И се оправи. Чай са малко да... Бягай! Майка му е ба. Умря ли? Не. Майка мила. Гледай го, ще ни взриви. Бумбокс. Ще ни взриви. Правиш ти, ще ни взривиш. Я гледай, ще падна. Няма. Аз да падна. Ти ще паднеш, кой ще падне? Айде минем през това. Да минем през пътеката. Аз да падна. Тук има направена пътека. Аз да падна. Има направена пътека. Къде, бе? Е тук, го виж. Къде си? Аз тръгвам. Къде си, ма? Пътеката го и аз вървам. Ама чакай, ето там беше оня, той изял всичко. Ела тук да направим нова. Ела тук да направим нова пътека. Само караш да се връщам. Да, много ясно. Караш да се връщам. Леко по леко, ама се върнах. Сега, направена работа. Къде си тръгнал си? Айде тук от другата страна. Айде да си шибат майката. Елиментет. Ала, какво става там? Има някакъв човек, що не го убиваш? Ще ми трябва този човек. Чай сега да си сложа някакви безразлични неща тук. Чакай, и аз да видя какво трябва майна. Чакай малко. Комайна тила. Бая неща. Кажи. Аз какво ти казах в момента, бе? Дървен вече. Какви толкова неща? Бият ме, бе! Къде си? Убиха ме и ти стоеш и ме гледаш. Не съм стоял и те гледаш. Търгувах, чакай, че той е добър. Добър? Добър и ще ни уби. Както ме уби мене. Да, бе. Виж буклук си му. Буклук е му, бе. Виж го, бе, майка ти ще... Ей, че ма... Хора, аз мисля да приключвам за това видео. Да, и аз. Ако ви е харесало, оставете по един лайк, абонете се за моят канал, абонете се за каналът на ChrisBG и до нови срещи. Пишете, искате ли още Майнкрафт. Това беше просто първоначално. Да. За първоначално беше доста добро, доста яко. Искате ли да развием, пишете в коментарите, искате ли да развием сървър на оцеляване. Да. На оцеляване. Да го развием. Искате ли още Skywars. И чао и до нови срещи. Чао. Чао.